Стартира записването за турнира по мини-футбол на Българската асоциация по мини-футбол Враца по случай националния празник 3 март. Надпреварата ще се проведе под патронажа на народния представител Красимир Богданов. Срещите от груповата фаза ще са на 3 март, а финалите на следващия ден. Двобоите ще се играят в спортната зала на профилирана природо-математическа гимназия академик Иван Ценов. Надпреварата ще участват 12 отбора, които ще бъдат разделени в 4 групи по 3 тима, като първите два от всеки поток се класират за четвърт финалите. От Българската асоциация по мини-футбол Враца съобщават, че в турнира могат да участват всички отбори от Враца, освен първите 5 в класирането на Висшата лига. Футболистите, картотекирани в тези 5 тима, също нямат право да играят. Квотите за Враца ще са 6. Толкова отбори ще участват и от други градове. До момента свои заявки са подали съставите на Сенсата Ботевград, футболен клуб Аталанта и гадните джиджовци от Своге, Кристалон, Сгориград Бойс, Хаус, Чех Пласт, Атлетик 1996, Миньор Сгориград, Кафето Тим и Младост. Крайният срок за записване в турнира е 12 февруари. Междувременно стана ясно, че двобоите от 6-я кръг на Лига ветерани ще се играят утре. Според предварителната програма, срещите трябваше да се играят на 27 януари, но заради турнира BG Oil Cup те бяха насрочени за тази седмица. Мачовете отново ще са в спортната зала на профилирана природо-математическа гимназия академик Иван Ценов. Първият двобой започва от 16 часа и ще противопостави един срещу друг отборите на Ботев 93 и Evergreen. 50 минути по-късно излизат съставите на Атлетик 1996 и Скрита сила, а в последния матч играят Кафето и Скара бира. Срещата започва от 17 часа и 40 минути. Във временното класиране лидерът имат на Ботев 93, който води с пълен актив от 15 точки и голова разлика 42 на 12. Втори отборът на Кафето с 10 точки и голово съотношение 26 на 18. На трета позиция се нарежда съставът на Скрита сила с 9 точки и голова разлика 15 на 12.